Денят преди да се роди, едно дете попитало Бог: аз не знам защо идвам на този свят. Какво ще трябва да правя там? Бог му отговорил: ще ти подаря един ангел-хранител, който винаги ще бъде до теб. Той ще ти обясни всичко. Но как ще се разбирам с него, след като не знам неговия език? Ангелът ще те научи да говориш неговия език. Винаги ще ти говори с обич и нежност. Страхувам се от този непознат свят. Не се тревожи. Твоят ангел ще бъде до теб винаги, когато имаш нужда. Когато ти е трудно, когато ти е тъжно, когато падаш, когато си на кръстопът. Той ще те пази от беди и ще те направлява, ще те обича и ще те вярва. Дори и целият свят да се изправи срещу теб. Можеш да си спокоен. Той никога няма да те подведе или да те предаде. Единствен сред всички хора на земята. В този момент се чу някакъв шум. Притихнали, заслушали се и разбрали, че това са гласове от земята, което означавало, че е време бебето да тръгва. Усещайки това, в последния миг бебето попитало: Господи, но ти не ми каза как се казва моят ангел на земята. Как ще го позная? Бог се засмял и тихо отвърнал: няма значение какво е неговото име. Ти ще наричаш своя ангел Мамо. Здравейте, скъпи майки, баби, мили гости! Добре дошли на нашия празник, моят ангел! Радваме се, че сте тук, защото ние много ви обичаме. Тази вечер глупа златна рибка се очаква празнично настроение. На места са възможни сълзи от радост, очакват се слънчеви майчински усмивки, светкавици на телефони и камери. Края на тържеството бедричаме повишено настроение, много усмивки и севовки, щастливи деца и мами. Сега вече наистина нямам търпение да започна с поздравите за нашите майки. Ето свачи майче любимо в празника на детската градина. Послушай колко много песни зная и колко стихчета научих само, за да те зарадвам, мила моя мамо. Като този празник няма, тъй очаквам, тъй любим. Това е празникът на мамо, с обич нека и дарим. Майко мила, майко моя, ненавидна и добра, колко обич, колко сила и твоето сърце събра. За тебе този свят чудес, какви това да бера самата ти за просто песен за намалиста. Малко са твоите празници, мамо, много са твоите грижи за мен. Давам ти цвете, песен и рамо. Цвете и песен са празника само. Рамо на новия седмичен ден. Мама.
светенце добричка. Много те обичам, ти си медничка, цветенце откъснах с моята ръчичка, цветенце за тебе, майчице добричка. Обичам те, чуваш ли, мамо, една едничка си ми само. Обичам те, майчице свята, по-ценна си от всичко на земята. Мамо, искам каза само. Обичам те, мамо.
се, ти мен човека, знате ти, 2 пъти майка ми бесе. Твоя образ мил и скъп, от сърцето че любимо, никога да няма скъп, никога сълзи да няма, твоите майчини очи, само радост най-голяма, като песен да звучи. Слънчев лъч дарявам и на баба в този ден, че се натъжава, щом не е до мен. Цвета й подавам, за здраве го наричам, как баба лъжавам и колко я обичам. Чакай
птичка на света, да побира цяла полета. С хубавите зелени цветята, с песните птиците гората. Нея бих ти подарил, моя майчица любов. Този цветъл, дедо любовта, желая те, бабо, да поздравя и от тета ти благодаря. Той е топъл скут, желай ти добро рамо, желай ти тия труд. Благодаря ти, мамо, за ясния ми ден, за грижите нощем, когато вдишнат мен, за нежната загрела, за краткият ти глас, за всичко, майко мила, благодаря ти аз. Ами, мили деца, ние много ви благодарим, бяхте много добри, спокойни. Радвам се, че така се събрахме всички да се видим. И благодаря за поздрава, който се приготвите заедно с вашите госпожи Бейчева, Тодорова и госпожата Мартярова и Леля Мили, която е неотлъчна от вас. Това беше краткият поздрав за вас, майки. Децата ви са страхотни, обичайте ги и те ви обичат.